Добре дошли в Центъра за кариерно консултиране и развитие. Днес ще говорим за това какво е ученическо самоуправление, структурен диалог и какво представлява младежкото властяване. Откривам заседанието. Тук заседава ученическия парламент. Тук учениците имат възможност да творят, да бъдат обучавани, да развиват личностния си потенциал, така че да учат за себе си и за живота. 22 СОУ Георги Стойков Раковски е локомотив на ученическото самоуправление, защото тук през 1996 година се създава първият ученически парламент в България. Термини като структурен диалог, младежко властяване са ни добре познати, защото се прилагат и на практика. Ние, учениците, сме приобщени като партньори при вземането на важни решения за развитие на училищната общност. Ние с учениците работим в партньорство. И ако ме попитате какво е това, равноправен диалог, отговорности, избори. Нашата основна цел е осигуряването на добра подготовка и едно по възможност отлично представяне на нашите ученици на държавните зрелостни изпити. Резултатите от последните години показват, че ние не само се нареждаме с първите 10 училища на България, т.е. в национален мащаб, но и самите ученици показват на изпита на много висока литературна и езикова култура. Литературата е изкуство с огромна въздействаща сила. То задава необозрими духовни хоризонти. То е нравствено и естетическо възпитание. Аз смятам, че главното е това, че тук в това училище имаме един много добър колектив. Хората, които аз познавам, аз вече съм тук колко 7 години. Този колектив е постоянен. Това е много важно за обучението на млади хора. Това, което касае философия и психология, аз преподавам тези предмети, е главно, че с тях ние формираме гражданите на България. Хора, които след години ще трябва да взема своите решения, да прави своите опции, които трябва да имат една позиция спрямо тази държава, спрямо тази страна. Тоест, ако на моите ученици нещо им харесва, е, че аз винаги съм го казал, аз не преподавам истините, аз не предлагам истините, аз предлагам един начин на мислене и всеки един от нас да намери своите истини за напред. Обучението по испански език е с дълги традиции в 22-а гимназия. От 1998, когато се поставя началото на първата паралелка с интензивно изучаване на испански език. От 2000-та година училището приема учител от Кралство Испания, който работи заедно със своите колеги, преподаватели българи. Това е една възможност за вашите деца да постигнат едно от високо ниво на владеене на испански език и да се яват на дипломите деле, които са вход за университетите в Испания. Bienvenidos a la Escuela 22 Раковски de Sofia. Кой иска да бъде библиотекар? Библиотеката е важна част от ученическото самоуправление на 22-ро, като е уникален пример за образователната практика. Тя се ръководи от съвета на библиотекарите, които са доброволци от ученическия парламент. Щата библиотекар няма, но всеки месец на 6 от доброволците се оказва честта да бъдат библиотекари. Здравейте! Това е Центъра за работа с деца, родители и учители към 22-ро училище. Той работи вече втора година. Тук всеки ден има много посетители от сутрин до вечер. Децата обичат да идват в този център, да работят, да разговарят с мен, да споделят своите проблеми. Малките ученици обожават да рисуват, да работят с пластелин, както и да свирят на различни музикални инструменти.
Имаме много добри отбори по лека атлетика, волейбол, баскетбол, футбол. Уважаеми родители, да бъдем заедно в името на вашите деца, наши ученици. На добър час! Браво!